казвам се Ралица и съм сама майка, която отглежда две дечица от аутистичния спектър. Здравейте! Казвам се доктор Юлиан Молов. Днес сме заедно с Ралица Паскалева тук. Искам да разкажем нейната история. Искам да благодаря, че ни прие в дома си при своите дечица, за да ни разкажеш как съдбата ни срещна, какво се случи и от тук нататък какво можем да направим. Здравейте! Много благодаря за поканата и за срещата с доктор Молов. Съдбата ни срещна, както в повечето случаи може да се подозира, съвсем случайно. Пътувах в едно такси и таксиметровия шофьор ми каза за доктор Юлиан Молов. Аз му се обадих. След това от друго место, пак по най-случайния начин, получих информация за него и се свързахме също така и с господин Ники Кънчев, чрез който осъществихме една благотворителна кампания. Благодарение на тях двамата, на господин Кънчев и на доктор Юлиан Молов, успяхме да направим вливане на стволови клетки в Турция на двете ми деца, Мартин и Катрин. Мартин и Катрин са деца от аутистичния спектър и доста трудно приехме факта, че те са такива. Може би ще е интересно и за други наши зрители. Как всъщност разбрахте, че дечицата имат това, че са в това състояние, с това състояние? Защото има хиляди хора по света, които се съмняват, не знаят и се лутат, може би. Може би вие ще бъдете един много добър пример да кажете какво всъщност ви накара да тръгнете, да погледнете, как осъзнахте това нещо. Осъзнахме, че нещо се случва с първото ми дете. Тъй като от втората година, до втората година го изчаквахме, от втората година се оказа, че няма да проговори. И най-голямата пречка и трудност беше с проговарянето. Започнахме с барокамера, транскраниална електростимулация на главата, с хиляди други ерготерапевти, опитахме всичко. Въпреки усилията ни, резултатът беше незадоволителен най-вече и до там се лутахме до момента, в който не се видяхме с вас. И много сме доволни, че успяхме да направим вливания на стволови клетки в Турция. Марти успя да каже мама, баба, издава звуци, които са по-различни от преди. И полека-лека се надявам, че ще напреднем. Да, напреднем точно така. Доколкото знам, остана ни още една вливка, която ни препоръчва професор от Турция. Да. И сега в момента ще се опитаме да направим всичко възможно. Скоро се опитваме да направим и да организираме един концерт. И така, а след това започваме с нови сили да се бориме за Катрин, доколкото знам, нали така? Да. Катрин също е от същия спектър, но при нея нещата са малко по-добри. Сега ще започнем да се бориме и за вливките и на Катрин. На Катрин, да. Защото виждаме резултат при Марти и се надяваме силно това да се получи също така и при нея, нали така? Абсолютно точно така е. Виждам напредък, вярвам в тази терапия и знам, че ще постигнем много чрез нея, защото съм опитала почти всичко друго, което съществува. И единственото, от което се повлияхме, от стволовите клетки. Аз така една идея ми хрумва в момента да оставиме в нашите сайтове вашите координати, т.е. на вашите сметки, защото в фундацията доктор Юлиан Молов вие направите първата крачка за кампания. Мисля, че до тогава хората също могат да ви помагат финансово, за да можем час по-скоро да довършим терапията на Марти. Вие съгласна ли сте? Да, много ще съм благодарна. И както винаги насреща сте, отдъвчи сте и помагате колкото е възможно. Моля ви се, за мен е удоволствие. Това са едни малки, прекрасни деца, които мисля, че заслужават най-доброто.